Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Pedobear, където аз и монстъра ще играем заедно. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! О! Жив съм! Така, чакай, аз с кой скин съм? Добре, слагам си тази. Не знам, но има три педота, така че да знаеш. Трябва да внимаваш. Трябва да се... Аз съм на стрелбището. Чай да изляза, отварям вратата ми на тъпка. А, той е огън, гори бе, братчето ми бе! А ти ли си? Не. Аз опитвам да се кача, добре, качих се. Аз не знам къде искам да отида. Вземи си дели наградата! Откъде? Има кутийка. Изчакай бързо да си я взема. Daily Rewards. Иди. Аз съм кой? Така... Отварям. Отварям кутийката. Оп! А трябваше да натисна клейм, аз се чуя, що не ми го дава. Фо ми даде? Добре. Чино! Това се, аз отварям. Няма що. Две педота. 5 годишно бе лут. Чакай. Ей, зюмбюл. Ай ще го продавам после. Какъв зюмбюл бе? Как мога да скача тук горе? What? Човек, аз ако... Стой, тука. Едни са се качили върху една сграда, обаче... Ей, сега си брал айбита. Много хора сме върху сграда. Май ще умра. Друга сграда, ти си върху. Аз май ще умра. Мале сте с чиперата тук. Кадем. И почвам и да бегам. И със шадоскин ли си? Не знам с какво съм. Чо те търся да те намеря да... върху една сграда съм с Knuckles и с много хора. Аха, на една детска площадка. Да, знам, аз съм от срещната сграда, където има други, някаква жена с ага. Коса съм. Как се качи там, бе? Е по камиона, както педото го прави в момента. А ти как се качи там? Чакай, че аз се прибих. А по ония камион ли, бе? Е по белия камион, естествено. Аз мислих по този тука камион. Кадем, чакай сега. Здравей, миньонче. А педото не ме вижда, аз съм под него. Чакай. Олеле. Как лагна човек? Олеле! А човек, това е педо ли бе? Да. Нали знаеш има скинове? Забравих човек, аз не аз се стреснах и усетих, че можеш би е педо, защото ме гонаше. Аааа! Кустер! Кустер! Помощ! Има ли някой зад мене? Не мога да те намеря. Па, те щупих прозореца. О, не видяме. Да, шабо скин си ми, да. Другия мисля, че е по-опасен. Това педо малко трудно се катери. Оставите, не те гони. Две минути. Искам първият рун да оцелея. Да, да искаш. И аз исках, ама глед, какво става. Оп, добре. Качих се. Ще седя прикрит в този ъгъл. Има 10 човека живи. 9. Добре, ще бъде един от малкото май днес. Чакай, ще взема парите, ще продам скинът, който получих. Я да го... Не, махай се, изчезва от мене. Продаж бин. Има ли някой? 4 джема, ползвам ги. Джемовете за какво се ползват? Монстър, гледай дали той идва. Джемовете за няколко неща могат да бъдат използвани. За VIP, за... някакви работи да си купуваш и така нататък. Мале, сега той ако ми изкочи някъде отгоре... Ето го, Мецуранчо. Тук май не ме виждат. Имам ли някакъв по-нисък скин? Е въпроса. Миньон. Ай, ще бъда миньон. Я да видя. Мали, то миньон е толкова широк, че... Как забива? Защо съм толкова дебел миньон? What? Къде я знам. Това какво е? Той е прозрачен! Малка невестулка такава! А ти защо си сложи този гаден миньон сега? Квадратен? Геш ужасно. Ужасен си, буквално си ужасен. Благодаря ти за комплиментите. Аз той не мърдай, върни си миньона. Не, няма. Това ти искам си направя корица с миньонът. Ще изчакаш за следващия рунд. Бе то да не ми скочи някъде отдолу само. Задъра, къпа бебце. Чай да се разкарам от тебе. Аха, ще бягам натам. Ти какво си мислиш? Той ще изгори!
Той ще изгори на огъня! Няма да изгори, бе, той не му бие толкова демидж. 65% хелта. А защо не мога да се катери този? Другия къде? Не знам. А другия АФК? Задръсва, дурчо. Пет. Добре, той не може да се усети, че си се качи. Айде! Лягай, балък, спечелих първия рунд. Гадно ли ти е? Гадно ли ти е? О, той ми показва готини неща, пича. Мерси, брат. Много ти благодаря. Гад, якото място. Ама и перото го знае. А не го знае. Галина Долна SF, благодаря ти за топ нещата, които ми изпрати. Сега благодарение на теб ще бъда жаба. И пица. Ах, не се паднах, педо. Джъгърнаут, а можем да ги бием. А, за клещи. Чакай сега, значи може да бием педото. Да. Ама ари, отворете вратата. Бъгнаха вратата. Ох, моля ти, отвори се. Ела да ги снайпи. Човек, ще умра. Това ще умираш, бе. Защото вратата, добре. Мале, ела там отгоре върху сградата. Аз съм върху сградата и вече те чакам. Ето тук съм. Си пица, защото да. Си пицона, бе. Защото това ми го подариха. Ой, ето го. Всичко. Чакай го, ти имаш дълго презареждане после. Абе не е много дълго. Кой пуши, бе? Шибай го. Ей! Малки. Вот, не казвам. Ай, внимай, че ще се качи. Чакай го да скачи и да го напуцаме на куче. Другото педо. Мале, не, къде? Не знам да го целя въобще. Ето го. Пребийте го. Къде? А, бяга настрани. Поцелих го, мисля, че. Аз не виждам. Ето го. Дал го подпусна за сигурност. 600-500! Подскани го, бутна го. Качи го горе, че се горе. Да, виждам. 300! Оцелен! Умира! Браво, бе! Пипай го на кучка, го направи. Браво! Дай другото. Снайпи го другия. Аз не знам дали има парабола изстрела ми. Има. Не, няма май. Аз нямам повече изстрели. О! Предикнах го и го оцелих в крака. Ама, как презареждаш? Трябва чакаш. Да, нямаме патрони. А, значи свършва перманент. Не, трябва да изчакаме. Ще дойдат. По някое време. Аре бе, стреляйте го! Добре, чакам, еми. На 6 хита! И почвам да бегам, бате. Ще се бягай към катерушките. Не, аз бягам на другата страна. Само да не тръгне зад мене. А, той път тук долу. Добре, 5 патрона, 5 патрона. Още едно педо има. Те са 3! О, фак. Къде? А, заключено е. Този е на 3 хита. А, здравей, Васе. Горе! Бегам отгоре на къщата, едното, другото е в сградите. Чакай, качи се на контейнера. Добра идея. Не мога да... What? А... Добре, качих се. Добре, ме, бе? Аз съм вътре. Бъгнах. Ей, ми, с Бога. Не мога да изляза. Той идва. Чакай, ако го накараш да влезе при мене, мисля, че ще умре. Той да ме... Да! Умре. Мисля, че не мога да излезе. Остави го вътре. Или го пуцай просто. Я да видя. Не мога да го... Браво, бе! Браво, бе! Застреляха го! Виж, саможертвата ми се заслужаваше, защото направих капан за цял педо. Така, Добре. Браво. А другото къде е? Трябва да го намеря. Сградите. Другата страна на картата, като цяло. Добре, имам патрони. Виждам го. Опитва се да се качи там, където се беше качил последния път. Ето го виждам. Ело, аз ладур, че видяхте. Ей, сега ще видиш. Айде, Васе, разпуцай го. Сега ще го... Не знам дали го оцелих. Нагоре. Той няма откъде да се. Де? What? Я ще пусна свободна камера да го гледам. Ето го. Влезе в сградата. Ее, така си силен. Стрелят го, ама не го оцелват. Нямам представа къде е. Ето го. Айде, убийте го, хайде. Ей, той е на... Малкото йотче. Той е на фул хилд, брат. Малък йодник. Една минута. Нямам идея къде е. Айде, до белия бусе. Сладур. Ето го. 8. Правете го на 200. Много е далеч, човек. Малката йода, не знам дали ще измъкна обаче. Той е прекина. Е, закъснях. А това не е йода, това е лего скин. Беги! Айде, вълчетиня. Бъй! Не, каква не го оцели?
Той го оцели, ама... А! Някаква кампинка, нещо. Човек, точно до него! Нямам патрони. 5 хита, не 6 хита. Не, то Соника до тебе, ако си няма, всеки няма, да стреля. Няма да го убием. Няма време. Но пак оцеляхме доста. Да, и убихме две при това. Да. Ловци на педота. Аре бе, дай ми патрони, искам последен път. Скача му едно в едно, не ме интересува, ама тука. Ей. Не, горе го пука, зари. Айде сега го стрелете, че се мърда. Не мисля, че го убива. А, сваляме му хелт. А, карта? Има... Бриколаж. По-скоро си... Аре, няма да соля. О, виждам човек. А това е Педо пак. Майко, ако знаеш, братлето, какво ми даде? А, чакай, на мен е Галина някаква иска да ми трейдва. А, чакай. Ето, аксепт трейд. Мале, много ловчи за двама ви! Мале! Чакай, на мен ми трейдват с задъра. Брат, аз съм с най-сладкия и най-якия скин, който някога си виждал. О, Педо са! Майната ти. Оф, чакай са, къде може да се стрия от вас? За да не ме виждат. Ето тук ще остана. А, този учен се у мен. Здравей, братленце. Тук ще останеш. Нали знаеш, че... А, ти дори не знаеш къде съм. Поговориш. Никой няма да се спаси от мен. Колко пари имам? Ако имам пари, ще си купа най-скъпия кейс, на който мога. И първия, няма. Който ми дойде, се спаси от мен. Тя много се кълцат тук. Не се кълцат. Остана, бе! Но, ти ли ги уби? Не! Не, ти си Майкъл Марс. Аз тебе убих. Аз тебе убих! Бе, точно от тунела и си за мен. Как можеш? Как ще си там, бе? Буквално направих също, което ти направи. Аз съм ходещо зомби! Нарочно, за да не се виждам. Давай, това бунт отива в кофата за мен. Кофата? Да отива в кофата. Къде? Зак! Мъртъв! Аз задъра. Още един мъртъв. О, приятел! Ела! Оп! Дед! Смърт, значи, смърт. Убил съм 5 и още един човек е убил 5. Не. Чакай, още един пич иска да трейдваме. Томи, ти! Спечели миналия рунд! Малък! Мизерник! Умри! Зак! Аз обаче ми се иска поне да мога да им дам нещо, като ми дават. Ето ти едно шино, искаш ли едно шино? Я чакай малко сега. Едно шино да имаш. Тук кой дойде? Педунчо. Легендарен... О, бътърфлайта. Тук дали някой не се крие? И на мен ми дават лего човек. Няма да се разберем така. Откъде е толкова много легота? Брат, жив и здрав да си, адски ти благодаря за това. И аз исках лего, сега и аз ще имам лего. И какво е това? Ефект? Някакви облаци. А, тия не са хубави, май, ако е това, което си мисля. Ай, ефект, аз не слагам. Няма нужда от ефекти, брат. Ай, ти? Ай, той го закла пред мен! Как ми го открадна? Защо ми крадеш килове, бей? Ах. Убих. Добре, тука трипъл кил. Аз съм с 9. И той е над мен с 6.69. Пича, знаеш какво направи? Бейтна ме, че ще ми ги даде и ме ги кенсълна. Майната ти. Това какво е? О, човек. Той не знае обаче моята тайна сила, че мога да кътна част от видеото и да не се види. Я тук горе. Оп, един дебел замина. Браво. Тимворк. Ей, двама човека няма да можем да ги открием. Една минута, айде бе, пичове, има едно педо с 2 кила, аз съм с 11. А, сладурче, какво правиш ти тука, бе? Единя замина. И още един остава. Еми, GG, един оцеля. Важното е, че аз убих почти всички. Let's go.
Така, здравейте, котенце в нещо. Чакай, брат, аз нямам идея кой е педо, кой не е педо, то тука е леш. Ти ще смати да пука, бе. При мен е дядо Коледа, някакво момиченце, човек с резачка в главата, нещо с проходилка. А, Васе, чакай. И аз се оригнах, брат. Да, коткам нещо ме... Леле, педо! Кара да се чувствам дискомфортно около нея. Чакай малко. Мале, тия песни да ги спрат веднага, аз се махам от... Ах, той не ме видя. Бе, обикаляме. Вадя това свръх оръжие. Защо котката ме следва? Това се пак ти си, не ми си. О, о, това е... Как водата? Не мале, си мале, ти, о, фак. Не менде! Монстър, нямам идея къде си и за какво говориш по принцип. Гони ме един чурбазин. Не бе, брат, остави ме на мира. Тук искам да опуша малко входа, за да не вижда. Опуша с тебе. Еми, пробвай се. Зад мен е човек. Ела, котка, спаси ме. То сумря. Озъра все още е жив. Двама бе, гонят ме три пелота бе, брат. По-бързи са от мен. Оправяй се. Имаш 3 минути да бягаш. Да, не вярвам да оцелеш. Абе, още едно ли бе? Защо? 4-5 са точно на газа ми, човек. А, то две от педото са администратори. Бягаха ме най-накрая, човек. Как да стане? Как да стане? Това е много добре, че играят администратори. Аз имам 12 убийства. Let's go! Държа първото място. Бягах за живота си. Не кампя, бягах! Аха, бягал си, виждам. Еми, бягах? Аз кога да направя, че не е дошло? То дойде в стаята, обаче не се качи нагоре. Оп, ето го. Не ни вижда. Ей. А, мъртъв. Амогус. И аз паднах на колене. Брат, кога мина? Ей, пак не съм педо, бе. А някои са се паднали два пъти даже. Искам пак да е джагърнаут и да ги стреляме. Ууу, какво сладко кученце. Здравей, сладур. Си българин. Да те погаля малко. Пой! Да го заколим! Ама ние сме... Ние сме почнали. Тък му щяхме да заколим педото! И то остана на 65% хелт! Някакъв негов брат дойде и го спаси! Васка, монстъра и пиду. Монстъра ще хване моето! Ой, че умре, защо сме... Чакай малко, Васи! Ние сме... Да, много сте! Пет сме! Чистом! Шест сме! Афака! За мен, за мен и за теб! Този е мъртъв! Сега ще ви пръста камбаните. Чакай да мют на микрофоните на тия чумпюли. Вие пък нямате афа къли, бе. Исках да го заколя. Замезе. Задъра. Ох, тази пеперутка. Хайде, ела да умреш. А, едното педо умря. Защото го гледах. Това е скандално, между другото. Това е скандално. Монстъре, опитваш се да хванеш малкото ми брат. Аз мирам, те не умират. Малкия, как те доджва? Аз го убих, ма не, той не ме доджва, аз минавам през него. Ти ако ми гледаш моята гледна точка, аз директно си минавам през него. Искаш аз да мина през теб? Да. Така... Ле, ти докато дойдеш до мен... Здрав си, брат, изненадан си. Той го издебнах перфектно. Си полегна малко. А той идва за мене? Той за мене, как го пусна да такова? Защо идваш, брат, що ми за мен? Щеше да е яко, ако пишеше кой е направил киловете, аз не знам сега колко имам. Да, между другото, и сега ще ти кажа. Съм тука при бидоните. Опалянка. А ти ли си, бе? Айде. Аз съм. Айде, му бихме и нея. Те колко кило имам, бидон, джия? Мале, чакай, че се прекинах. Сгъвай се, прекивай се. Мале. Аз бягам през цялото време, маняк. Гледай да не се скриеш от мен. О, шит. Да, ме прескочили, бе. Добре, ти ще умреш. Много педота сте. То мапа не е толкова труден, ама... На
Къде ще бягаш? Тя буквално го доджа. Абе аз тук... Тази може ли да умре? Не знам дали мога да скача. Умря най-накрая. Монстр, че има 7 убийства, what? Са червения ще замине, той не ме вижда най. Този дом! Не мога да го взема, Слез от парзалката, бе, мой! Също се слизай. Добре, аз идвам насам. Ето така. На малко сейф. Е, това е малумно. Благодаря, че ме изкара игра след 12 години. Къде падна, бе, Сладур? А, вие всички сте на парзалката. Леле! Естено. На съблекалните две, на парзалката две, там в дъното един. Вие колко сте, бе? Много сме. Администратор е с 15 убийства, ама той най-вероятно е бил 2 пъти. Чакай, аз разглеждам в момента да направя някакво убийство на някой, който се е скрил някъде. А, видяхте. Мене ли бе? Не тебе. Ти не ми трябваш. Тебе дори не знам къде да те търси. Искаш ли една дръпка, братле? А! Той се превърна в... Бъз светлин на година! Ого, видях ви, видях ви. Добре, вече знам къде да отида. Това е най-дразнещият герой от Toy Story. Prove me wrong. Мене любимия ми беше динозавър и това дългото куче. Монстър, ти за нас идваш? Идвам за който е там. Чук, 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 чук. Брат! Той не виждам. Слушалките са ми... Слушалките са ми с толкова реални звуци, че си мисля, че наистина някой ми тропа на прозореца. Ага, не бих ти тропнал. Що бягаш? То бягаш! А за да избягам от теб... Дори не съм те доближил. Това няма значение. По-добре да не ме доближаваш. Сигурен ли си? Той идва зад мене. Да, някакъв те следва там с голяма глава котка. Васе, какво правиш? Еми аз сега ще умра вече. Тъпо за тебе. Да беше дошъл от мен поне да умреш. Няма да умра! 30 секунди! Да, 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 да! Давай, давай, хванаха те! Той ми бъди хопва, бате! Тази котка трябва... Трай хардър мръсен! Удави ми, удави милото шалълче. Гледай го. Ама този другия бъни хопва също. Аз не мога бъни хопва. Това, убив го, убив го. Убив го. Аз мога обаче, това е мега трайхард за такава игра, брат. И така, радвам се, че успях да се падна един или два пъти, не си спомням. И че успяхме да убием две мечки по време на играта. Ако епизода ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.